Костар Пичаги, аз съм Ивака Напстер, чуе! И днес ще анбоксваме и ще направим обстоен преглед на Honor Magic 6 Pro. Това е Pro версията на телефона, който може да видите горе и който правих преди един месец. Magic 6 Lite, който е по-бюджетната версия на Honor. А сега ще разгледаме това доста по-скъпо от Lite-а чудо на технологиите, които Honor изкараха съвсем скоро. Благодаря на моите партньори от Unboxing DNA за това, че ми го предоставиха този телефон, за да му направя това превъзходно брилянтно ревю, което ще видите. А вие се абонирайте за канала, защото е безплатно. Така ще ми помогнете да се развивам. Нагоре, нагоре, нагоре. Това е идеята, майно стара. Ами нека започваме. Така, това бижу тук е абсолютен феномен. Честно казвам, обра всички точки на DxOMark за най-добра камера, за най-добър дисплей, за абсолютно всичко най-добро. Верно е, телефона си е скъп, доста скъп, някъде до 2500 лева. Както знаете, веднага може да проверим на каква цена е, стига да влезете в pazarovi.com. Този уникален смартфон може да го намерите в доста от магазините в България на цени от 2163 лева в сайта на smartphone.com до впечатляващите 2619, повтарям, 2619 лева в сайта на pic.bg. Средната цена, която може да ви предложи българския пазар за този телефон е 2250 лева. Ами, за това, вместо да се чудите къде ще ви е по-евтино, влизате в сайта на pazarovi.com, пишете си това, което си харесали и виждате къде ще ви е най-изгодно да си го купите. Кутията е мега тузарска, прилича на James Bond, baby, черен мат с златен надпис Honor Magic 6 Pro. Идва с 12 гигабайта RAM, 512 гигабайта ROM, черен цвят, модела е BVL N49, двойна SIM карта и не е за продаване, защото е само за инфлуенсъри като мен. За тия пари 2500, това е на цената на iPhone Pro, хора. Аз съм по принцип фен на Apple, за мен това си е най-доброто, но тук виж, това може ли да ме впечатли, грабне и така нататък. Затова го отварям и да почваме. NFC, отдолу се отваря и попадаме на една кутия, която има пинче за отваряне на SIM картата. И какво има в кутията? Има пинче, кабел и инструкции. Както може да забележите, и тук няма Power Brick, който да зарежда телефона. Един телефон вече не се продава с адаптер или Power Brick, както искаш така му кажи. Сами трябва да си купите или вече сте си го наследили от предния модел. Продължаваме. Кабел. Type-C към Type-C. Около метър и половина кабел, който дори няма смисъл да го разопакувам. Книжки и тем подобни неща. И е ред на това бижу. Телефончето е брутално прост. Идва с скрин протектор, който ви е сложен от завода. Много готино. Отзад го обръщаме и... Вау! Вау! Значи, все съм виждал камери на телефони, ама това си е направо като професионална камера. Какви обективи! Това е чудо! Вери, какво става въпрос? Три камери, ама баси камерите. Те са огромни. В сравнение с iPhone, който пак е доста добре,
си е направила нищо общо. Отзад е с много готин сатенен черен цвят. Има много готина рамка около самата камера. Между другото, много прилича на Light модела, но при него всичко се чувстваше и изглеждаше много по-ефтино, отколкото тук. Тук самото устройство си тежи доста, което е нормално с толкова много екстри, които има вътре. Та телескопна камера с този ултра лайт и тази нормалната с стократен дигитален зум, флаш и това не знам какво е инфраред ли е, не знам какво е, но е много интересно. Отстрани имаме метална рамка, която е с power бутон, volume up and down бутон. Отгоре се намира едната колонка с микрофона за записа на видео. Ето това тук. Ми се струва, че има нещо от сорта на инфраред. Ако греша, ме поправете в коментарите. От другата страна е абсолютно изчистена рамката, без никакви бутони, както и в Light модела. Отдолу се намира отделението за SIM карти, USB Type-C конектора и втория говорител. Ето ги. С пинчето може да отворите отделението за двете SIM карти. Те са от двете страни. Ето така. Както виждате, остава мега много отпечатъци, което е много дразнещо. Това е на първо впечатление, което мога да ви кажа. Отзад гърба не оставя никакви отпечатъци, но това е защото с матово покритие, което пречи от тези отпечатъци, за които говорим. Най-много може да видите отпечатъци по рамката на камерата, която е хромирано никелирана. Също така адски много отпечатъци по стъклото на задната камера. Той каза, все пак най-вероятно си го ползвате и с протектор, което се такъв цвят е. Тъй като говорим за цветове, този телефон се предлага в убийствено зелено трепач. И този брутален Батман черен мат сатен, който е супер газарията. Обаче консолите е един кълъв и отива по дяволите. Така че може би без кълъвче. Тия прозрачните кълъвчета, нещо от сорта на този кълъв, макар че това е с някакви пламъци и така нататък. Поговорим малко за характеристиките на телефона. Модела е 24 януари месец, по-така подробно 11 януари. Релизнат е на 18. Съотношението му е 162 мм на 75 на 8 мм. Супер тънък е, както се забелязва, което също се вижда и при лайт версията. Тежи 229 грама, което си е тежичко. Между другото, мен ме заболяха ръцете направо, докато ви обяснявам тия неща тук. Тежичък си, наистина си е тежичък. Има IP68 прахо и водоустойчивост до 1,5 метра за 30 минути. Дамека, можете да отидете да си снимате под водата, ама не прекаляйте много, защото после това няма ви покрие гаранцията и ще трябва да си купувате нов. Пък, както разбрахте, не е никак ефтин. Тип дисплей LTPO OLED 1 милиард цвята, 120 Hz, HDR 1600 нита до 5000 нита на пикови частоти, което направо ще ви избуде очите. Екрана е 6,8 инчов или 112,8 см, а 91,6 екран към корпус. Това е съотношението на телефона. Резолюцията е 1280 на 2800 пиксела. Има Jurino Glass Protection, каквото и да означава това. Това си е някаква разработка на Honor за супер мега здрав дисплей, както разбрахме и при White версията. Може да забиваш пирони, да го изпускаш и няма никакъв проблем. Ето ще го надера с моя готин пластмасов нож. И е супер здрав, много здрав телефон, така твърдат от Honor.
може да го пиете, да го чупите, да го фърляте, каквото искате в вода, в прахоляк и нищо няма да му се случи. Просто продължавате и сте топ с него, топ газари. Вижте какъв е готин този телефон. Android 14 Magic OS 8, чипсета му е Qualcomm SM8650, Snapdragon 8 Gen 3, процесора му е Octa-Core или 8-ядрен. Графичният процесор му е Adreno 750, което го прави в много високия клас. Няма слот за карта памет, както нямаше в по-ефтината версия, white версията, което за мен е лично много голям минус. Аз искам телефона да може, аз да си преценявам с колко пространство да работи вътре, но предлага се в 256 гигабайта, 512 гигабайта и дори 1 терабайт, което е вау, нали, супер голямо пространство. 256 гигабайта върви с 12 гигабайта RAM, 512 гигабайта също върви с 12 гигабайта RAM, но от тук имаме по-висок клас, който е с 512 гигабайта на 16 гигабайта RAM и 1 терабайт, който също е 16 гигабайта RAM, което е бати бързото чудовище. Има NFS 4 и е супер бърз. Може да си играете игри, може да гледате филми, може да слушате радио, може да гледате YouTube, може да се абонирате за канала и то с камбанката, защото е яко и въобще каквото искате да правите. Може да снимате супер много снимки и видеа с толкова голям памет. Така че може и да не ви трябва SD карта слот. Но по принцип ще ви дам един трик и ще ви кажа, че може да си ползвате екстернал SSD. Говорим за камерата. Камерите са 3. 50 мегапиксела на f1.4, която е 23 мм и е широка. Има лазерен автофокус и има, както ви казах, има стабилизация на самата камера вътре. OIS. Другата камера е перископната телефотокамера, е това чудовище горе, дете мадафака и заради нея най-вероятно ще дадете толкова много пари за този телефон, ама може би и заради нея си струва най-много. Тя е 180 мегапиксела на f2.6, която също идва с стабилизация и има до 2.5 оптичен зум, което е готино. Така, и идваме на последната, трета камера, която е 50 мегапиксела, ултра широкоъгълна е, на f2.88. Всичките са с автофокус и са брутално яки. Има LED флаш, както ви казах, HDR, панорама и 116 000 режима на снимане. Видеоформатите са 4K на 30 и на 60 фрейма, Full HD на 30, на 60, на 120 и на 240 фрейма да снимате на забавен каданс как баба ви върти палачинки. Също така има HDR и до 10 бита записване на видео. Селфи! Камерата, като говорим за брутали, ето как стана целият шибан дисплей на сибани отпечатъци. Ужасно е. Та, като говорим за камери, хора, от това чудовище отпред има не една, а цели две селфи камери, бе, хора. Две селфи камери. Това ще ви снима тиквата на 3D. Селфи камерата е 50 мегапиксела на f2.0 и е широкоъгълна. И наистина има тази функция за 3D, която се чудих, че може да има, предположение, че има две камери. Да, има някаква функция, която се казва TOF 3D. И понеже, искам да видя какво е това. TOF или TOF, абревиатурата е от Time of Fly 3D. Това, нямам идея, ще остава долу в описанието на едно видео към пича, който го обяснява, за да се запознаете, защото мисля, че няма да стигне времето и това да обяснявам. Но мисля, че е нещо много яко. Така, предната камера също записва на 4K 30 фрейма и на Full HD до 60 фрейма и
има жироскопен стабилизатор. Какво ви трябва повече? Това е направо предостатъчно. Както ви казах, има и говорителчета. Говорителчета отгоре, говорителче отдолу. И с стерео. Ви прави главата стерео. Няма 3,5 мм жак и ще трябва да слушате музика само с Bluetooth слушалки. Има Wi-Fi 802.11ABNAC67 Dual Band Wi-Fi Direct. Има Bluetooth 5.3. Има GPS, MIPS, Galileo, Melileo, всичко по сетите. Имате NFC, което може да си плащате на всички терминали, като си заредите картата вътре. Може да си зареждате телефона, да си шервате и тем подобни неща, защото този телефон може да го ползвате и да шерва батерия на друг телефон. Както казах, има инфраред порт. Да, абсолютно е, това инфраред порта. Може да си командвате телевизора и всичко, което има инфраред. USB Type-C 3.2, който също става и на DisplayPort, между другото, ще ви оставя линк отдолу в описанието да видите кабел, който е HDMI към Type-C, с който може да си прожектирате телефона директно на екрана, което е мега яко. Други екстри. Fingerprint. Има за отпечатъци директно под дисплея. Няма как да го видите. Супер бърз. Face ID, акселометри, жироскопи, проксиметри, компаси и всички други екстри, които може да се сетите. Батерията. Хора, батерията. Всички искаме да знаем за батерията. Това е най-важното на днешно време. Боже ми, ще ми пада ли батерията за един ден, след като прецъкам 16 пъти Facebook и TikTok и цъкам 16 пъти Subway Surfer. Ами така, батерията е 5600 мАч, 80 вата, което означава, че ще се зарежда много бързо и ще ви кара поне един ден. Със сигурност. Освен, че остана да го пуснем, друго не знам. Каче, затягайте коланите. Бау. Honor Powered by Android. Чакаме, чакаме с този брутален ярък дисплей Magic OS. Както ви казах, направо е също така, забравих да ви кажа, или пък не съм забравил, а сега ще ви кажа, много яко извит от двете страни, също както при Magic 6 Lite модела. Екранът разполага с 4320 Hz PWM затъмняване без трептене. Динамично затъмняване. Писал, значи казвам ви, може да си цъкате, да си направите каквото искате. Разбрага бе, може да си направите какво ярък пипото. Няма никой. И може да си го направите отгоре и най-вероятно може да си цъкнете адаптивната яркост и да ви се променя спрямо това на каква светлина сте. Много яко нещо е, пускаме камерата веднага, защото това може би е най-якото на този модел. Мисля, камерата, това може би наистина е много яко нещо в този модел. Пускаме камерата, махаме ги тия работи. Има Motion AI, който е базиран на 8 милиона записа на движения, покриващи 10 вида спортни категории. Honor AI Motion Sensing Capture може автоматично да улови вълнуващите спортни моменти. Много яка функция. Имате снимки, видеа, режим филм, режим Pro, където тук в режим Pro вече имате 1600 настройки на камерата, Auto White Balance, Auto Focus, допълнителен White Balance, Shutter Speed, Aperture, ISO-то и още куп-куп други неща. В още
имате още супер много чудеса. Нека да се върнем по-назад. Имате бленда. Това е широката камера. Сега ще снимам това растеница тук. И ще ви покажа колко яко се вижда. Бруталия. Така. Имате нощен режим. Портрет. Който блърва бекграунда. Окей. Сега ще го снимаме. Тук ще ви покажа новата си прическа. Ето. Доста готино. Има режим на обикновена снимка. Но това е... Ойка. За камерите ще изляза навън. Малко да поснимам. И после се връщаме тук, окей? Ето ме пак. Между другото не работих много с него. Батерията вече от 30% пада на 27. Загря доста. Искам да пробвам. Иначе работи доста бързо. 120 Hz. Дами и господа. Телефонът наистина е доста по-стабилен, отколкото миналия дел, който е White модела. Тук се усеща премиум качеството. Ето канала, може да се абонирате, разбира се. Ето го, бе стария модел. Здравейте, приятели, аз съм Ивака и днес ще... Днес иска няма да ме гледате. Мен. Любезно предоставям от моите приятели Unboxing DNA. А вие се абонирайте за канала, за още... Чухте ли го? Ами, да. Вижда се котино. Да, ето как се вижда. Много добре се вижда между другото. Готин контраст има. Бърз е, 120 Hz, бруталка. И така. Върви доста добре. Мога ви кажа, че телефона е много як. Но аз лично не бих дал толкова пари за него. Готин е, има мега много неща, функции, екстри. Здрав е като бик. Има яки камери, снима перфектно, красив е, елегантен е, има готини за извайващи линии, силен звук, чува се перфектно, мощен е, има огромна памет, различни комбинации и вариации, които може да си изберете, извит дисплей, който дори Samsung вече не правят, и куп други екстри. Ако сте решили да си го вземете и не сте фен на iPhone, а сте фен на Android, мисля, че този телефон е по-як и от Samsung. Така че, абонирайте се, лайкнете видеото, ударете камбанката да получавате известия за напред от мен и живи и здрави! Ай, чао!